Брашното се смесва с солта, а маята се разтваря в затопленото мляко. И когато шупне, се налива към брашното заедно с олиото. Замесва се меко тесто и се оставя да в таса покрито с фолио за свежо съхранение. Нарязаните на ситно лук и чушки се запържат в зехтина и се смесват с накълцаните маслини, сумака и чилито. Тестото се разточва на тънка кора, изрязват се големи кръгове и върху тях се разпределя маслиновата смес. Краищата им се намазват с вода, прихлупват се и се притискат с пръсти, за да се залепят. Заравняват се с нож и се подреждат в тава с незалепващо покритие. Намазват се с разбито яйце, поръсват се с нигела и се пекат около 15-20 минути в загрята на 180 градуса фурна.